България пътува. Кратката ваканция, с която започва месец май, ремонтите на много отсечки бавят трафика. По пътя София-Кулата на много места се натрупват колони от автомобили. Трудно е движението и в посока София след Дупница, където пак заради ремонт пътят е отбит през Долна Диканя. Строежи бавят и пътуването през разклона за Рилския манастир. При Кресненското дефиле се образуват тапи заради укрепване на старо свлачище. На българо-гръцката граница проблеми от българска страна няма. Иначе интензивен трафик към Гърция и през прохода Маказа. Има ли и там колони и задръствания, ще ни каже сега Димитър Иванов. Здравейте от граничен пункт Маказа. И тук движението е изключително интензивно, но за щастие все още до образуване на колони и опашки не се е стигнало. Стотици автомобили идват в тази посока, за да изкарат почивните дни в Гърция. Голяма част от тях са румънски, който е част от основния трафик тук. Иначе граничен пункт Маказа вече година и половина след откриването си е втория по значение на границата ни с Гърция. В най-натоварените дни от тук преминават близо 8000 автомобила, който си е своеобразен рекорд, като се има предвид, че минаването на камиони от тук е забранено и става въпрос само за леки коли. Вече се обмисля разширяването на пункта, тъй като в момента той разполага само с две трасета на изход и две на вход. Освен това, областният управител на Кърджали настоява да започнат да се пропускат от тук и автобуси, което в момента не се случва и се стига до куриозните ситуации. Туристите да стигат с един автобус до граничния пункт, да преминават пеша и от другия край да ги чака друг автобус. Как ще се развият нещата с трафика тук? Продължаваме да следим през целия ден. Димитър Иванов за интензивния трафик към Гърция.